Всеки иска свобода, нали? Но истината е, че повечето хора не са готови за нея. Днес ще ти разкажа кой няма да се справи със свободата на собствения си онлайн бутик. Ако си свикнал някой да ти казва кога да започнеш и кога да спреш да работиш, този бутик със сигурност ще те плаши. Тук няма шеф и няма кой да те следи. Ако мислиш, че като имаш собствен бизнес, означава само да чакаш парите да падат от небето, докато си скроваш безценно из телефона, направо забрави. А когато дойде първият труден момент и започнеш да търсиш виновниците навън, вместо да намериш решение вътре в себе си, мисля, че тази свобода ще ти натежи много. Да имаш собствен онлайн свят е привилегия за тези, които могат да се самодисциплинират. Свободата изисква характер. Аз изградих моя онлайн бутик, защото исках да съм господар на времето си, а не негов роб. Но това изисква да си кажеш: аз съм шефът и аз нося отговорността. Ако ти не се плашиш от това да държиш кормилото на собствения си живот и си готов да изградиш нещо свое, а не просто да присъстваш в чуждите планове, свържи се с мен.